сложих вода, сложих картофи, сложих моркове, сложих пипер, сложих... Какво друго сложих? Трябва да сложиш яйца. Ето, много ти благодаря. Нямам накрая яйце да застроя супата. Аз какво да направя? Айде, моля ти се, дай ми едно яйчице, че да направя супата и да гостя нашите, Нямам лиски яйца. Нямам и не мога да ти дам нито едно. Това е. Има лиске, има... знам бе, дърво. Косе-босе. Да, лиски. Ти нали си добро косе? Да. А нали си добро босе? Отде да знам. Айде, моля ти се. Босе. Чакай да си кажа думичката. Айде, моля ти се, дай ми едно яйчице. Лиске. Разбери го. Не мога да ти дам нито едно. Това е. Я да не се разправяме тук пред хората, в тенджерката веднага да кацне едно яйчице. Чуваш ли? И понеже косето-босето било с добро сърце, дало на лисицата едно яйчице. Ма как така? Верно. Имам си яйчиценце. Хайде. Абе, как така няма да ще даде на яйците? Чуеш какво говори? Ти знаеш ли какво ще стане? Ти помагаш. На другия ден не щеш ли кума Лиса пак идва? Пак идва? Да. Добре ми се отразяват тия яйчица. Косенца, босанца! Косе-босе! Какво косе? Косе-босе! Аз го разпявам в момента, не разбирате ли? Косончо, босончо! Дай лиски. Виждаш ли това нещо тук? Виждам го, лиски. Нещо да ти прави впечатление? Ми прави ми впечатление, че е кръгло. Да, кръгло е. Не нещо друго да ти прави впечатление. Че прилича на огледало. Но верно!